Молитва в видеоформат с тема Свети Иван Рилски, пример за святост и аскетичен живот. Светостта заема централно място в православието, символизирайки стремежа към божествено съвършенство. Света Иван Рилски е ярък пример за това, с живот, посветен на вярата и аскетизма. Роден през X век, Иван Рилски рано се насочва към духовен път. Жаждата му за знание и разбиране на светите писания го отвежда далеч от светското. Избрал отшелническия живот, Иван Рилски преживява изпитания, които още повече укрепват вярата му. Той става символ на саможертва, като прекарва дни в молитва и пост. По време на живота си, около него се случват чудеса, които привличат хора в търсене на духовно спасение. Тези чудеса укрепват вярата на мнозина и спомагат за разпространението на православието. Иван Рилски остава в историята като еталон за аскетизъм и саможертва, показвайки пътя към духовно израстване. Неговият живот е пример за силата на вярата и надеждата. Молитвата и постът играят ключова роля в живота на света. Иван Рилски. Те са основни инструменти, с които той достига до дълбоки духовни прозрения и връзка с божественото. Чрез аскетичния си начин на живот, Иван Рилски показва пътя на саможертвата и отказа от материалното, приемайки бедността не като лишение, но като свобода от земните страсти. Монашеството в България дължи много на Иван Рилски. Неговият пример и учения стимулират развитието на монашеската общност и укрепват духовните основи на православието в страната. Рилският манастир се превръща в духовен център, където хиляди търсят утеха, насоки и духовно просветление. Това място стои като светилник на вярата и традицията. Света Иван Рилски учи съвременния човек на важността на вътрешния мир, насочването към духовното и откритието на по-дълбок смисъл в живота, извън материалното изобилие. Свети Иван Рилски заема централно място в българската култура и история, символизира борбата за духовно очистване и национално самосъзнание. Неговата фигура е вдъхновение за множество литературни и художествени произведения, които отразяват стремежа към висши идеали и етични ценности. Вдъхновени от аскетичния начин на живот на Иван Рилски, много съвременни аскети търсят духовността в изолация и молитва. Техният избор подчертава значението на самоотказа и постоянството във вярата и поведението. Светостта на Иван Рилски не само че въздейства на други светии в православието, но и поставя основите на един дълбок духовен принцип – истинската близост до Бога се постига чрез скромност и саможертва. Това е послание, което остава актуално и до днес. Молитвените практики, свързани с култа към Иван Рилски, са източник на утеха и духовна подкрепа за мнозина. Чрез тях вярващите търсят покровителство и насоки в своя живот, вдъхновявайки се от неговия пример на аскетизъм и преданост. Верата и духовността в живота на Иван Рилски са основополагащи за разбирането на неговата святост. Той ни учи, че истинската връзка с Бога изисква преданост, молитва и пост, като по този начин се открива път към вътрешен мир и спасение. Света Иван Рилски е покровител в трудни моменти, обръщаме се към него за помощ и утеха. Вярва се, че той непрекъснато застъпва за нас пред Бога, дарявайки ни сила и надежда. Любовта на Иван Рилски към природата и Бога е неразривна. Животът му в планината и неговите духовни практики ни учат на уважение и благоговение към сътвореното. Легендите за Иван Рилски говорят за неговата необикновена святост и милост. Народните поверия разказват за чудесата, които продължават да се случват до днес благодарение на неговото застъпничество. Влиянието на Иван Рилски върху православното християнство е неоспоримо. Той е символ на духовност, пост и молитва, вдъхновявайки хиляди хора да следват пътя на вярата и саможертвата. Заключително, призивът към молитва за почит и следване на примера на света. Иван Рилски е призив към духовно пробуждане. Той ни напомня за силата на вярата и значението на духовната практика в нашия живот.